Кажи, здравейте! Здравейте! Днес ще ви покажа как да направим ето нещо подобно. О, Боже, какво аз казвам? Ей, такова нещо, което отвътре е много яко. Така, гледайте. Взимате четката. Разкай се. И ако имате такъв цвят, този, ето този, потапяте с много вода. Ето така трябва да стане. И после ето така. И трябва да стане водно. Много. Взимате пак и трябва да стане... Вече чухте. После взимате просто от водата и сувате с нея. И го запълвате, т.е. го отцветявате. Убедени сме, че ще се изкачим в класацията на училищата. Напълно подготвени сме за академичната олимпиада. Нина, дай ни ключовете, ако обичаш. Благодаря ти дамата за управителния съвет. Дошли са да инспектират тази изграда. Собствениците на училището, прекрасно! Дошли са да гледат крилото! Колко жалко, че смятат да разрушат тази част от сградата! Нина, ако обичаш, лично според мен идеята наистина е отлична. Така, трябва да вземете ето такава четка за водата, защото тази четка ще ви свърши много повече работа, да. Взимате който цвят си пожелаете. Аз лично ще взема лилаво. Ето така. И нанасяте някъде в средата. Ето така трябва да стане. Леле, това стана яко. Така. Взимате още лилаво. Или този цвят, който сте си избрали. Да. Ето така. И сега. Пак си избирате цвят. Аз ще избера зелено. Зеленото е най-подходящо, защото то ще изпъква много добре на вашия цвят. И ще стане ето така. Ето така слагате. Вашият цвят какъв е? Така, напъсках се малко, но голяма работа. Понякога става и напръскване. Понякога доста често. Записваме. Знам. Ето така трябва да... Така, сега взимате вода. Първо сгъвате. Но трябва да е водно, ето така виждате. Ето така, точно да се разтече. Да. И значи взимате някаква салфетка. И го сгъвате. Да, и започвате така да правите. Да, ето така. Никол, снимай. Ето така. Да. Малко се бладиса. Но не искам. И отваряте. Да. Вижте. Сега взимате черно. Това е най-добре, защото той е доста тъмен и ще стане най-добре. Да. Така че го препоръчвам. И ето така. Да, по край него. Да. Следващия епизод. Госпожо, поведението на тези деца е абсолютно неприемливо и заслужава наказание за превърнат тон. Ето така. И от всяка страна така. Да, от тук и тук. Да. Всичко вече е готово. Да, почти Както готово. виждате. Да, вече е И готово. сега намазвате цялата картина. С вода. Да. От чашата, ето така. Да, просто за да може цветът да изпъкне повече. Ако искате, така. може да не го правите, но някой... И за да стане по-хубаво и шарено, пак сгъвате. Да. След всяко нанасяне сгъвате. Да. Ох. И ето така трябва да стане. Да.
Сега, Сега слагате малко по-такъв цвят, например, ето този, ако го имате, защото този е най-подходящ. да. Ето този, да. Защото той е светъл и може да цялата ви рисунка да стане много по-цветна. И нанасяте така. И после взимате лилаво. Ето го. Ето така. Ето това лилаво. Да. Малко се отсвети от този цвят, Да, но все пак, все пак ще стане още по-хубаво. да. И пак нанасям върху, Да. обаче леко ето така. Да, колкото да се виждат. И сега малко ето така. Вода. Да. Много мъничко. Да, ето така. И пак сгъваме. Да. Ето така трябва да стане. Но Сега, за да ви е по-удобно, откъсвате, ако преди това не сте го направили. да. Лично аз съжалявам, че преди не го направих. И го сгъвате на половинки. Започвате да го Ето сгъвате. така. Да. Ето така. После... Тук. Сгъваш ли? Да. Се И после. После ето така. За да Докато не стане малко. Сега си Ето така. Ето така. Сгъвате. И последен път така. И накрая става много, поне на мен ми харесва, много приятно за пипане. Да. А сега, понеже на мен лично ми е любопитно какво е станало, да го разгънем и да видим каква е станала нашата творба. Аз не виждам нищо различно, Но този път това е по-гъвкаво. да. Сега е по-гъвкаво. И после го оставяте да изсъхне. И тогава вече ще стане истински хубаво. Да. Чао от мене, видяхте как се прави това.